Здравейте, аз съм Никола от Smart Cargo и в това видео ще ви обясня какво представлява нашата цялостна услуга по внос от Китай до България и как работи. За извършването на цялостната услуга по внос от Китай до България е нужно ние да заплатим стоките локално в Китай към китайския доставчик. Тоест, нужно е плащането да мине през нас. В случай, че вече сте заплатили вашите стоки към китайския доставчик, можете да използвате нашата услуга само за транспорт и митническо освобождаване. За нея може да видите в следващото ни видео. И все пак, ако желаете да използвате нашата цялостна услуга за внос от Китай до България и сте заплатили към вашия доставчик, пишете ни, ще намерим решение за вас. Какво получавате при нашата цялостна услуга за внос от Китай до България? Получавате безплатна оферта, която посочва всички разходи по вноса. По този начин вие разбирате какво ще ви струва преди да го извършите. Доставяме стоките митнически освободени до врата. От вас не се изисква ЕОРИ номер, електронен подпис или каквито и да било допълнителни действия. Можем да закупим стоки от сайтове като 1688.com, които оперират основно на китайския вътрешен пазар. Също така можем да се свържем с фабрика, произвеждаща желаният от вас продукт, за да видим дали ще намерим по-добра цена или условия. Между другото, не винаги фабриките предлагат по-добри цени или условия от търговците. Това зависи от множество фактори, най-вече от спецификата на продукта. Проверяваме продуктите за точен вид, брой и спецификация, посочени от вас. Получавате изрядна документация по вноса, т.е. ДДС фактура, описваща всички внесени от вас стоки и техният брой. Групираме стоки от различни търговци и ги изпращаме като една цяла пратка към вас. Има още едно предимство, касаещо морския групажен транспорт. Ако използвате само транспортната услуга, например, минималното количество, за да се включите в групажна пратка, е 1 кубичен метър. Тоест, ние трябва да ви таксуваме за 1 кубик, дори и пратката ви да бъде само един кашон. При нашата цялостна услуга обаче, ние ви таксуваме точно толкова, колкото е голяма вашата пратка. Тоест, за нас няма значение дали вие имате 1 кашон или половин кубик. Ще ви таксуваме точно толкова, колкото е обем на вашата пратка. Как работи услугата? Изпращате ни запитване с желаният продукт и нужното количество. Ние ви връщаме оферта, включваща всички разходи по вноса. Т.е. продукти, локални разходи в Китай, транспорт, митническо освобождаване, терминални и складови такси, доставка до адрес, нашата хендли комисионна, мито и ДДС. Тук е важно да отбележа защо всъщност ви таксуваме с нашата хендли комисионна. Главната идея на хендли комисионната е да покрие всички разходи по преопаковане и палетизиране по време на проверка на вашите продукти. Също така, ние носим пълна отговорност за продуктите ви. Гарантираме, че точно това, което е посочено в офертата или в описния лист, ще пристигне при вас в България. Ако приемете офертата, ви изпращаме цялата документация по сделката. Това включва договор за работа, опис на стоки, ако е нужен, и фактура за първа авансова вноска. След получаване на сумата по първата авансова вноска, ние стартираме работа по вашата поръчка. Заплащането към нас може да стане на една, две или три вноски. За всяка вноска вие получавате ДДС фактура за авансово плащане. След като стоките пристигнат в България, ние извършваме всички митнически процедури и ги доставяме до ваш адрес. Как да ни изпратите запитване? За тази услуга имаме два основни метода за изпращане на запитване. Първият, ако желаете ние да открием най-доброто предложение за вас. В този случай е нужно да ни изпратите линк към желаният продукт или продукти, техният брой и спецификация, ако е нужна. Например, цвят, вид и така нататък. Линкът може да бъде от alibaba.com, 1688.com или от madeinchina.com. Важно е да знаете, че в този случай разглеждаме линкът просто като каталог, от който да се ориентираме какво ви е нужно. Няма нужда да търсите продукта с най-добра цена или търговеца с най-добър рейтинг. Просто намерете точно продукта, който желаете. И така, нужната информация изпратете до нас по най-удобния за вас метод. Viber, WhatsApp, email или чрез нашата контактна форма. Вторият начин е, ако вече сте открили ваш доставчик и сте договорили всички детайли по стоките.
Изтеглете файла Description of Goods от линка в описанието на видеото или от нашия сайт. Изпратете файлът до вашия доставчик, за да го попълни. След това го изпратете до нас по най-удобния за вас метод. В файла китайският доставчик ще попълни цялата нужна информация за стоката. Тарифен номер за износ, вид стока, брой или количество, килограми и обем. След като имаме тази информация, можем почти моментално да ви изпратим оферта за целият внос до врата. Това представлява нашата цялостна услуга за внос от Китай до България. За допълнителни въпроси не се колебайте да се свържете с нас чрез най-удобния за вас метод. Може да използвате Viber, WhatsApp, имейл, контактната ни форма или просто да ни позвоните на нашия телефон. Благодаря за вниманието. Чао! Smart Cargo, yeah, we bring it to your door from the far east shores to the city like glow. Smart Cargo, watch the business grow.